Работиш всеки ден и пак нямаш пари, значи правиш нещо много грешно. Ставаш рано, уморяваш се, правиш това, което трябва. И въпреки това си на същото място. Защо? Не защото не работиш достатъчно, а защото работиш по грешния начин. Това е истината, която никой не ти казва. Повечето хора са научени на едно нещо – работи здраво и ще успееш. Но това не е цялата истина, защото можеш да работиш цял живот и пак да не излезеш напред. И причината е проста. Работиш за пари, а не караш парите да работят за теб. И както казва Робърт Кийосаки, бедните и средната класа работят за пари, богатите карат парите да работят за тях. Замисли се, ти продаваш времето си. Работиш часове за фиксиран доход. И колкото и да работиш, има лимит. 24 часа. Но разходите ти, те нямат лимит. И така започва цикълът. Работиш, получаваш пари. Харчиш, започваш от начало. И никога не излизаш от него. Но това не е единствения проблем. Втори проблем. Повечето хора не знаят разликата между актив и пасив. Те купуват неща, които изглеждат като успех, но ги правят по-бедни. Нова кола, скъпи дрехи, импулсивни покупки. И мислят, че това е напредък. Но истината? Това са разходи. А богатите мислят различно. Те купуват активи, неща, които им носят пари, дори когато не работят. Това е разликата. Третия проблем. Липсата на финансово мислене. Никой не те учи как да управляваш парите си. Учат те как да работиш. Но не и как да задържиш и увеличиш това, което изкарваш. И за това, дори когато започнеш да печелиш повече, пак нямаш пари. Защото начинът ти на мислене не се е променил. И тук идва най-важното. Проблемът не е в дохода ти, а в начина, по който мислиш за парите. Защото ако не го промениш, нищо няма да се промени. Можеш да изкарваш повече, но ще харчиш повече. Можеш да работиш повече, но ще си пак на същото място. Докато не започнеш да мислиш различно. Да мислиш в активи, в дългосрочен план, в стойност, а не само в заплата. И когато това се промени, се променя всичко. Започваш да контролираш парите си, а не те да контролират теб. И тогава най-накрая започваш да излизаш от този цикъл. Ако си стигнал до тук, запомни това. Не става въпрос колко работиш, а как използваш това, което изкарваш.